председател на Българската академия на науките. Уважаема професор Славчева, председател на Общо събрание на БАН. Уважаеми радетели на БАН и членове на съвета на настоятелството на БАН. Уважаеми госпожи и господа народни представители. Уважаеми ректори и заместник-ректори. Уважаеми представители на Министерството на образованието и науката. Уважаеми академици, член-кореспонденти, професори, доценти, асистенти и сътрудници в Българската академия на науките. Уважаеми колеги и гости, уважаеми госпожи и господа, няма друг български празник, който да е изпълнен със светли чувства, детско присъствие, интелектуален смисъл и признание. Затова българският народ празнува 24 май вече над 150 години и в робство, и в свобода. Празник, който утвърждава българския род, националното ни самочувствие и международното ни признание, като народ с език, писменост и памет. Откривам тържественото събрание на Българската академия на науките, посветено на 24 май, ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Събранието е организирано от ръководството на Българската академия на науките, Общото събрание на БАН и Събранието на академиците и член-кореспонденти. Давам думата на председателя на академията, академик Илияна Ревалски, за приветствие към служителите на БАН и към нашите гости. Уважаеми дами и господа, драги гости, скъпи колеги академици и член-кореспонденти, скъпи колеги от Българската академия на науките, позволете ми да ви приветствам с добре дошли в големия салон на Българската академия на науките, който вчера с решение на управителния съвет носи името на професор Марин Дринов, с следните думи на нашия писател и публицист, действителен член на Българската академия на науките Сами Ганчев. Слава вам, творци велики на славянското писмо! Вие очите ни разкрихте за наука и добро. 24 май е най-светлият национален празник, защото на този ден българите честват онзи благословен миг, в който свещеното звучащо слово на предците започва да се пренася върху пергамента и перото да изписва думите на дедите, отправящи своите послания към идните поколения, пренасяйки през времето тяхната мъдрост и знание. Българите отдават своята признателност на свети Свети Кирил и Методий. За нас той също е празник на българската наука и на българската академия на науките. И стои дълбоко в основите на нашите традиции. Още при зараждането на идеята на нашите първоснователи Марин Дринов и Васил Стоянов, замисленото от тях книжовно дружество носи имената на славянските апостоли. А един от първите, български научни съчинения са посветени на най-ранния Кирил-Методиев период на българската книжовност. Още към края на 11 и началото на 12 век църквата започва да отбелязва общия празник на солонските братя на 11 май. И без прекъсване тази дата остава в продължение на много столетия ден за тяхната памет и прослава. Когато през епохата на българското възраждане празникът на Кирил и Методий излиза от рамките на църковното честване, той добива ново значение. Към средата на 19 век българите са подготвени за повсеместно отбелязване Кирил-Методиевия ден. Известие за празнуването на Кирил и Методий на 11 май във възрожденската ни книжовност намирано в хрестоматия славянского езика от Неофит Рилски през 1852 година. Всъщност за честването на празника са открити и по-ранно и свидетелства. В арменска летопис през 1813 се споменава за честване на светите братя на 22 май 1803 година в Шумен. В този смисъл може да казваме, че празнуваме над 200 годишна история от първия празник на Кирил и Методий. В годините на пробуждане на националното самосъзнание се засилва интересът към историческото ни минало, преоткриват се важни моменти, свързани с периоди на възход на българската държава и на славянските просветители се отдава заслужено
и достойно място. На този ден потомците на светите братя и техните последователи изразяват своята гордост, че са внесли своя достоен дял за градежа на европейската цивилизация и за развитието на езиковото и културното многообразие на Обединена Европа. Учените, сътрудниците и служителите от Българска академия на науките, най-старата и утвърдена научна и културна институция в съвременна България, вече десетилетия наред на 24 май се прекланят пред светите братя и техните ученици, дарили едно от най-безценните богатства за просветлението на един народ – писмеността. По площадите, по улиците, в училището у нас се честват буквите, с които целият славянски свят повече от 1150 години пише своите книги на родните си езици, развива своята национална наука и култура, отправя своите послания към видните поколения, пренасяйки през времето мъдростта и знанията на предците. Затова на този ден, покланяйки се на апостолите, ние отдаваме признание на българските радетели за наука и напредък, а също така правим равносметка на това как се развиват изследванията в Българската академия на науките, какви са перспективите пред научната общност в страната, къде сме и на къде отиваме. За учените от Българската академия на науките този празник е ден на равносметка. С какво Българската академия на науките допринася за развитието на науката и културата в контекста на развитие на европейското изследователско пространство и в полза на обществото и държавата? Съгласно научната си стратегия, Академията разгръща последователна политика на развитие на науката и постигане на върхови научни постижения, като път за устойчиво развитие в икономическо отношение, базирано на знанието, за сигурно общество, за опазване на културно-историческото наследство и на националната идентичност. Академията е среща на редица международни и национални научни и културни събития. През годините е била организатор на редица честения на важни дати, свързани с делото на свети Кирил и Методий и техните ученици. За поредна година наукометричните данни отреждат на Българска академия на науките позицията на водещ национален научно-изследователски център. Публикувани през 2017 научни статии от учени в БАН, реферирани в Web of Science, представляват над 59% от научната продукция на страната. От индексираните статии на Българска академия на науките за 2017 година над 34% са публикувани в списания от най-високата категория. Това показва, че Българска академия на науките е значително над средното световно ниво, което е около 25% по този показател. За 2017 година 13 публикации от институти на БАН падат в категорията на най-много цитираните статии в първите 1% според същата световна база данни, а 23 са публикувани списания, които оглавяват ранкинга в световната научна област, съответната научна област. Един от параметрите, който отразява стабилното ниво на научните изследвания в Българската академия на науките, е островът в световното научно пространство ЕХ-индексът. Следва да се спомене, че той за Българската академия на науките е 180 при 225 в страната. Важен показател за високата стойност на научните изследвания и административния капацитет на научните звена МАН е изпечелването на почти 60% от проектите, финансирани от Фонд за научни изследвания през 2017 година. Учени от Българската академия на науките ще участват два от одобрените още три проекта за Центъра на върхови постижения, които са финансирани по програмата на наука и образование за интелигентен растеж. Това са проектите Национален център по мехатроника и чисти технологии с участието на 20 института на Албанал Софийския университет и Техническия университет София, за бенефициент институтът по обща и неорганична химия и консорциум наследство БГ с участието на 6 института в Българска академия на науките и бенефициент Софийския университет. Няколко института от БАН участват също в проектите за изграждане на центрове за компетентност. Същевременно, и това е важно да се отбележи, ние разработихме и разработваме някои изключително важни мащабни проекта с високо обществено значение, като проекта за енергийна стратегия на България с фокус върху електропотреблението, проекта за разработване на мерки за преодоляване на демографската криза в България, както и проект за развитие на съвременни иновативни образователни подходи. Науката не може без образование
както и образованието не може без наука. Грижата за привличане и развитието на млади и способни хора през последните години е сериозен и важен проблем, който е наднамерен за решаване в Академията. Нещо повече, задържането на младите и високо квалифицирани специалисти в България трябва да залегне като основен принцип политиката на страната с ясна и дългосрочна стратегия. Академията неотклонно изпълнява своята мисия пред обществото да е пазител на българския дух, на българската идентичност, на българската памет. Тя е традиционно инициатор и домакин на редица от най-значимите за България честения, конференции, изложби и концерти. Ние активно работим за това в нашата страна да не бъде нарушено и отново подценено значението на триединството на науката, образованието и иновационния процес. Институциите в Република България трябва да осигурят условия за устойчиво развитие на научните изследвания, образованието и технологичното развитие и иновациите. Само така България може да продължи напред по пътя, предначертан от българските просветители, с образовани и мотивирани граждани, с силна икономика, основаваща се на високата експертиза на науката, служеща на обществото. Българска академия на науките, която е научно-изследователски, експерт и духовен център на България, въпреки трудните времена, за развитието на образованието, с вярата, че именно знанието е слънцето, което огрява душите. Да ни е честит 24 май, скъпи приятели! Да поканя доктор Милена Дамянова и господин Бълчев. Уважаеми академик Ревалски, научната и академичната общност, уважаеми госпожи и господа, за мен е удоволствие и чест да бъда сред вас на това тържествено заседание по случай един от най-светлите български празници. Изпитвам искрена гордост, че в обществото ни все още има будители като вас, работещи усърдно за общото ни благополучие, за напредъка в образованието и науката. Ускорената динамика, глобализацията и цифровизацията на обществото ни из основи налагат нуждата от най-съвременни знания и технологии, чрез които да можем да преодолеем нарастващите социални и икономически предизвикателства. За да можем да бъдем достатъчно силни утре, трябва да инвестираме в изграждането на капацитет, подкрепа на обществото и икономиката днес. Научните изследвания следва да бъдат възприети като национален приоритет със стратегическо значение за развитието на страната. Утвърждаването им като ключов фактор в развитието на икономиката, базирана на знанието, е от изключителна важност и представя дългосрочната визия за укрепване на науката. Осъзнавайки, че развитието на науката не е самоцелно и задължително води след себе си до съществен положителен ефект върху редица области от обществения живот, Министерството на образованието и науката подготви 11 национални научни програми, по които ще се финансират през тази година изследвания по проблеми, ключови за обществото. Планират се изследвания в областта на климата, водните ресурси, бедствията, цифровите технологии, здравеопазването, храните, енергетиката и други. Уважаеми госпожи и господа, искам специално да поздравя представителите на научната и академичната общност. Вие сте тези, които ни мотивират да работим в полза на науката. Благодарим за вашия труд, упорство и постоянство, за вашето визионерство и усърдие. Днес през вас стои още по-отговорна задача – да мотивирате повече млади хора да поемат вълнуващия път на науката. И именно тук ние трябва още повече да обединим усилията си и да създадем научна и иновационна екосистема, която успешно да се възползва от нашия талант. Не случайно ускореният трансфер на знания, ускореното внедряване на иновациите и технологиите като резултат от научните изследвания е един от приоритетите на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Само чрез престижен подход в оптимизиране на цялостния процес може да повишим ефективността и ефикасността на инвестициите в научни изследвания в Европейския съюз. Инвестициите в човешкия капитал, в дигитално умение, в новото поколение учени и доматори са безалтернативни. Обществата и икономиките ни се намират в преход и е нужно да осъзнаем не само предизвикателствата на новата епоха, но и възможностите, които ни предлагат. Именно за това, като председатели на Съвета на Европейския съюз, наша отговорна задача е да насърчим, подкрепим и насочим диалога за подпомагане на развитието на гъвкава, ефективна и надежна научно-изследователска иновационна система.
както и образователната и обучителна система, способна да отговори на бъдещите икономически и социални предизвикателства. Страната и Съюзът като цяло разчитат на вашите и нашите усилия към основите на европейската идея – мир, стабилност, просперитет. Уважаеми академик Ревалски, уважаеми госпожи и господа, науката и знанието имат ключова роля в социалното и икономическото развитие на нашия народ. Тяхната мисия е припозната като основна още преди освобождението, в далечната 1869 година с учредяването на Българското книжовно дружество. А вие, като негови горди наследници, имате съдбоносната задача да запазите и разпространите пламъка на знанието. Дългогодишното и ползотворно сътрудничество между Българската академия на науките и Министерството на образованието и науката е от особена важност. През последните години бяха направени важни стъпки за реформиране на българското образование и наука. Имаме постигнати успехи и добри практики, но ни предстои още много работа. В тази връзка сътрудничеството с учените от академията е от изключително значение за формулиране на по-адекватни политики в областта на образованието и науката. Уверявам ви, че Министерството на образованието и науката оценява високо вашите научни постижения и експертиза и бихме се радвали бъдещото ползотворно сътрудничество между двете институции да се задълбочи. Като ви поздравявам, ви желая здраве, творческо вдъхновение и нови професионални успехи. Присъстващите на това събрание са поздравени освен това от председателя на парламентарната комисия по образование и наука, госпожа Милена Дамянова, съвпадение на имената, изобщо да трапчево присъствие на името Дамянов в този път, както и от министър на туризма, госпожа Николина Ангелкова. Благодарим им за изпратените поздравления към учените и служителите от БАН, както и за приятния повод, празника на светите братя и други методи. Давам думата на доцент доктор Славяна Бадиева, директор на Кирилово-Методиевия научен център към Българската академия на науките за академична лекция на тема Кирил и Методий, покровители на нова Европа. Благодаря за честта да представя пред вас едно кратко слово в този най-тържествен миг. В духа на българското представителство на Европа бих искала да свържа утрешния празник с тази годишния Кирило-Методиевски юбилей, който отбелязва едно от събитията, направили ни част от Европа. Направиха ни част от Европа, но не и технологиите. Това е 1150 годишнината от освещаването на славянските книги в Рим от папа Адриан II, с който акт всъщност старобългарският език става третия културен език в Европа, разчупвайки гръко-латинския характер на европейската писмена култура. Десетилетия след това България се даде на кирилицата, наречена така от първите български книжовници в памет на техния гениален учител. 11 века по-късно България внесе официално тази азбука в Европейския съюз, ставайки негов член. В перспективата на нашия утрешен европейски 24 май, бих искала да проследя един друг европейски аспект на кирило-методиевската традиция – превръщането на култа към светите братия в общо европейски, чрез енцикликите на римските папи през модерната и постмодерната епоха. През нашето съвремие католическата църква издава поредица от официални документи, които съдържат оценката на апостолическия престол за живота и делото на славянските апостоли. На практика това са повече от 900 енциклики, апостолически послания, декрети, молитви, проповеди, писма, все свързани с солнските братия, а в по-голямата си част и с България и нейния принос за разпространението на кирило-методиевската традиция. След 1870 година, когато римският епископат загубва своята светска власт, а Рим е включен в състава на италианската държава,
Ватиканската Кория се стреми да отстоява позицията на католическата църква от една страна, чрез създаването на масови демократични движения, а от друга, чрез сближаването и обединяването на всички християни, всички християнски църкви под своята егида. Този стремеж към сближаване е насочен най-вече към православната църква, чието единение с католицизма до голяма степен зависи от верското единство на славяните. Икуменическите идеи на папския престол и славянското християнство намират своята пресечна точка в старата кирило-методиевска традиция. Тази традиция се интерпретира като символ на приобщаването на славянството към европейската цивилизация, а кирило-методи се разглеждат като символи на екуменизма. Това е основната идея на първата папска енциклика за двамата славянски апостоли – Grande Mundus. Тук може би трябва да обясня, че не превеждам тези наименования. Те се състоят от латинските, първите две думи на латинския текст на съответните документи и не подлежат на превод, защото не винаги изразяват същността на своето съдържание. Обнародвана е Grande Mundus по повод 1000 годишнината от писмото на папа Йоан VIII, с което той утвърждава Методий като панонски епископ. С Grande Mundus папа Лъв XIII обявява славянските първоучители за апостоли на екуменическото единство и включва празника им в римския календар най-напред в 5, а после 7 юли, канонизирайки ги за свети. Изтъквайки принадлежността на сомовските брати към апостолите на Западната църква, а след това изброявайки евангелизираните от тях области – Моравия, Панония, България, Далмация, полските земи, Киевското царство, енцикликата аргументира правото на Корията за юрисдикция на всички тези области. Последвалото е апостолическо писмо Bene Cognitum от 14 юли 1881 съвсем едностранно подкрепя тези претенции. Тези документи противоречия между православието и католицизма и двете общности посрещат силно противопоставени юбилейните тържества в памет на 1000 годишнината от смъртта на Методий. А Велеград и Киев се очертават като два противостоящи си центъра на католическия и православния панславизъм. Въпреки това, през 1894 година Лъв XIII отново се обръща към славянските народи в името на техните апостоли, за чието въздигане се е погрижил. Направих това, пише той, за да се породи задълго между славяните и римския понтифекс прекрасно разбираме апостолическо писмо Preclara Gratulationis. Своята икуменическа дейност следващите предстоятели на Римската църква също най-настойчиво интерпретират фигурите на Кирил и Методий като символи на християнското единство. Папа Бенедикт XV им посвещава писмото си Седми Нобис от 13 ноември 21 година, а папа Пий XI ги нарича украса и слава на църквата, апостоли, присъединили славяните към паството на Петровите наследници. Повечето от изброените документи основен символ на икуменическата тръстовка на Кирил-Методиевата идея е предсмъртната молитва на свети Кирил от неговото пространно славянско житие. Господи, изтегни Твоята църква с множество и съедини всички в единодушие. Понтификатът на папа Йоан 23 белязва с по-голяма широта и демократичност тълкуването на Кирил-Методиевото дело. Папата, който в продължение на 10 години е папски визитатор в София, е добър познавач на старобългарски език, старобългарска литература и на историята на православието. Това привнася към чисто дипломатичните елементи в неговите слова и писма и една ясно забележима културно-историческа окраска. При откриването на Словашкия институт Кирил и Методий в Рим, Йоан 23 нарича славянските апостоли идеал, наследство и символ на славянския дух и на славянския гений. Неговото апостолическо писмо Magnificat Eventus, посветено на 1000 годишни юбилей от Моравската мисия, също подчертава, че Кирил и Методий са присъединили славянските народи към световната цивилизация. Следващите престоятели на Римския престол влагат в тази идея същия икуменически дух, облак от
обогатен с признанието за нейното културно значение. Когато през 1963 година отново намерените мощи на Свети Кирил тържествено биват положени в базиликата Сан Клементе, папа Павел VI произнася слов, в което нарича тези мощи залог за единство с апостолическия престол. Благодаря. Неговото послание Antiquae Nobilitatis, отбелязващо 1100 годишнито от смъртта на Кирил, също търси дейността му стремеж към единство на църквата. Това писмо обявява двамата славянски апостоли за миротворци, пример за славянските народи. Йоан Павел II е папата, който безспорно най-последователно подчертава значението на Кирило Методиевото дело за изграждането на духовното единство на, в европейската цивилизация, наред с останалите апостоли и евангелизатори на Европа. Всяко от посланията си, в които споменава слонските братя, папата подчертава своето преклонение пред тях, като първи славянин, предстоятел на Римо-католическата църква, пред първия архиепископ Хиротонисен в Рим за славянските народи и пред неговия брат. Апостолическото писмо Egregie Virtutis, издадено по повод 1100 годишното от ръкополагането на Методий за панонски архиепископ Хиротонисен и 100 годишната от обнародването на Гран Демонус, обявява двамата славянски светци за съпокровители на Европа заедно с основателя на западното монашество Бенедикт Нурсийски. В този акт папата се осланя на своя предшественик папа Павел VI, който за първи път прилага тази практика в европейски мащаб, превозгласявайки свети Бенедикт за патрон на цяла католическа Европа, като крайъгълен камък на европейската християнска цивилизация, почиваща върху дейността на създадения от него орден и постигната не с меч и огън, а с кръста, книгата и ралото, с цялото пространство от Средиземноморието до Скандинавия и от Ирландия до равнините на Полша. Всички концепции за духовното единство в границите на Европа са отчетани според древната романо-германска традиция, като демаркационна линия между цивилизованите народи, възпитани, цитирам, в духа на съвместното съществуване и гражданското общество и изостаналите варвари, които продължават да водят един суров живот и див. Политиците са възприели смаляването на същинска Европа, съгласявайки се с желязната завеса като граница между изтока и запада да се издигне от Шетлен до Триест, заменяйки традиционното деление от източна Балтика до Черно море. Затова не е чудно, че общия пазар, първата европейска икономическа организация, създавана през 1950 година, всъщност обхваща територия, почти съвпадаща с територията на средновековната Франкска империя. И ние не сме там. Енцикликата Slavorum Apostoli от 2 юни 1985 година е обнародвана по повод 1100 годишнината на Методий, заявява от смъртта на Методий, заявява: Кирил и Методий осъществиха на дело онова съвършено общение в любовта, което предпазва църквата от всякакъв вид етнически партикуларизъм или ексклюзивизъм, както и от всяко националистическо високомерие. Това заявява папата. Светият отец разкри мотивите си за своя акт. Да присъединим двамата солонски братя към основателя на западното монашество означава костно да почертаем онази двойна църковна и културна традиция, тъй много значителна за нашия континент. Както освети Бенедикт, така и освети Кирил и Методий, Европа открива отново своите духовни корени. Папа Войтила от самото начало на своя понтификат многократно споменава Кирил и Методий като представители на християнския изток и като свързващо звено, мост между двете традиции на християнската църква. Докато неговите предшественици виждат славянските апостоли преди всичко добър пример на гръцкото или на гръкославянското по-скоро подчинение спрямо римския престол, Йоан Павел II ги смята за модел и символ на икуменическия диалог между разделените църкви на изтока и запада. Именно с това той въвежда в официалната доктрина на римската църква идеята за Европа като общност на две традиции, учейки да не се противопоставя повече бенедиктинската, т.е. латинската, католическата, западната Европа, на Европа на Кирил и Методий, гръкославянска, православна, източна.
Европа и християнска, продължава Свети Отец своите форми. Двете форми на великата традиция на църквата, източната и западната, двете форми на културата са взаимно свързани като белите дробове на един и същ организъм. Такава е мъдростта на миналото, такова е наследство на народите, обитаващи нашия континент. Това казва в своето писмо Емунте Син Мунду. През октомври 1999 година, на прага на третото хилядолетие, папата затваря, както в географския, така и в хронологическия, конфесионален и социален аспект, кръга на европейските покровители с три значими за западното християнство жени светици. Това са света Катерина Сиенска, учителка на църквата, миротворка и реформаторка, света Бригита Шведска, смирена майка, мистичка и основателство на религиозен орден, и света Терезия Бенедикта, Едит Штайн, еврейка, философка и феминистка, загинала в нацистския лагер. Този акт разчупва и в европейска перспектива двуполезната конфигурация на съпоковителите Бенедикт, Кирил и Методий, респективно Изток-Запад, и отваря и в други измерения. Шестимата закрилници представляват според учението на Римската църква християнския фундамент на Европа в неговото национално и духовно многообразие, а също така и възможността да се преодолее разпокъсаността и противоречието за силата на вярата. Сегашният римски епископат последователно признава универсалния характер на мисията на солунските братия, възприемайки като предпоставка да се зароди единство в многообразието и традициите на различните култури. Папа Франциск изради надежда, че Кирил и Методий ще помогнат заедно с свети Бенедикт Нурсийски, защото, цитирам, тази наша Европа да ни изпада в нестабилността на краткотрайните и крехки отношения и те да ни научат какво е това любовта между хората. Слово на 14 февруари 2017 година. Само преди десетина дни, на 11 май 2018 година, папата подчерта нуждата да се търси по-тясно единение и неразривната връзка между духовност и култура. Поради това, каза негово свещенство, не е достатъчно да препотвърждаваме схемите на миналото, а да търсим нови и смели пътища за нашето съвремие, които ще ни доведат до единството, към което сме тръгнали. Нека се слушаме, скъпи колеги, в тези думи и да отдадем дължимото на светите братия, в основата на чиято мисия стои срещата, диалога и опознаването на другия. Всичко това, което допринася за една нова, модерна Европа, способна да се възползва от богатството на общите си културни традиции. Честит празник! Благодарим на доцент Балиева за прекрасното академично слово, информативно и засилващо нашето празнично настроение. Сега ми позволете да поканя академик Ревалски и член кореспондент Васил Николов за една процедура по награждаване. Уважаеми гости, скъпи колеги, в Деня на буквите е подходящия ден да почтем всички тези гилдии, които ги използват най-активно. Ние сме между тях учените, но тези, които ежедневно, не тези, на които ежедневно се налага да ползват буквите, може би и повече от нас, са журналистите. Българската академия на науките, нейните институти, нейните учени, тяхната дейност се радва на отразяване от българските медии. Кога по-активно, кога по-малко активно, но ние забелязваме това, което те правят. Те са медиатора между нас и обществото и за нас това е изключително важно. Дейността на Българската академия на науките да бъде отразявана обективно в медиите и така да достига до обществото. През 1996 година управителният съвет на Българската академия на науките взе решение
да обяви журналистически конкурс, постоянен конкурс, в който ежегодно да награждава журналист или журналисти за отразяване, обективното отразяване дейността на Българската академия на науките. В сложните години, по-късно, няколко години наградата е давана, сложните години за академията по-късно, този конкурс е бил забравен. Миналата година ръководството на Българската академия на науките реши да го възроди, като предвид развитието на медийната среда в България, не само в България, реши да раздели награждаването в три области, като това са трите категории са публикации в печатни медии, вестници и списания, публикации в онлайн медии, информационни агенции, интернет медии и публикации в електронни медии, радио и телевизия. Материалите, които можеха да бъдат подавани за този конкурс, са не само в централни медии, те можеха да бъдат публикувани, могат да бъдат публикувани и излъчени и в регионални медии. С заповед на председателя на Българската академия на науките беше утвърдено жури в състав доцент Ергил Таир Реджеп, научен секретар на БАН, председател на журито, професор Яна Спасова Дикова, научен секретар на БАН, Емилия Христовска, началник отдел протокол и връзки с обществеността на БАН, Велина Дмитрова и Румена Калчева, експерти в група протокол и връзки с обществеността на БАН. Като в тази заповед на председателя изрично са отрязани три основни критерия при оценката на журито: обективност на представената информация и коментарите по нея, аналитичност на материалите, актуалност и обществена значимост на отразените дейности на БАН. И това, което е много важно и което е принцип в работата на журито и ще бъде принцип и за напред, при оценяване на материалите, членовете на журито да не вземат под внимание и да не оценяват изразеното отношение позитивно или негативно към Българската академия на науките. Тоест, важно е да бъде обективно отразяването, независимо дали материалът ще носи позитивен или негативен аспект, тъй като всички знаем, че не само позитивни неща се случват при нас. Тоест, конкурс, журналистическия конкурс отразява работа на журналистите такава, каквато е. Важно е те обективно да отразяват нашата дейност. Журито проведе две дълги заседания, доколкото аз знам, и надявам се за обективни решения. В категорията публикации в печатни медии, вестници и списания, журито награждава Зина Соколова от вестник Азбуки. Моля. Радостна от привилегията, че мога да отразявам дейността на отделните институти на БАН, да се срещам с представители и отделите на нацията и от международния елит визирам да срещате с Нобеловите лауреати, за да гостуват в академията. Това наистина е нещо така за мен е много интересно и много-много вълнуващо.
и освен много интересна, науката се оказа и заразителна. Преди месец и половина успешно защитих докторска степен и другата сряда професор Гирджиков ще ми връчи съответната диплома, за което също много се радвам. Още веднъж благодаря много за наградата. Искам тук само да цитирам думите на една млада учителка в вестник Азбук, имаме рубрика Верна магистри. Тя води първия си випуск в тези клас от 3 години е учител и на въпроса защо е избрала тази професия, каза, че преди това е била в търговията, но това, което е смущавало, че един търговец трябва да продава продукти, в които не вярва, докато образованието е кауза, в която тя вярва. Това важи и за моите колеги. Според мен и образованието, науката са каузи, като нямат алтернатива. Благодаря ви още веднъж. Във втората категория публикация в онлайн медии, информационни агенции и интернет медии, наградата получава Димитрина Ветова от Българска телеграфна агенция. Тази седма задача, която предизвика голям интерес сред родители и обществото. И се радвам, че образованието, науката в последните години и политиците разбраха, че това е едни от най-важните сектори в обществото и трябва да се инвестира в тях. Дано това е дългосрочно, тази инвестиция да е дългосрочна. Защото има много открития, които заслужават да бъдат популяризирани и не само у нас, ами в чужбина, хората да разберат за тях, български открития. И мисля, че в последните години институтите на БАН, особено с тази кампания, която се прави за представянето на институтите на БАН, мисля, че много от откритията, от проектите, по които работят учените на БАН, станаха вече по-видими за обществото. Мисля, че това е много важно и много ценно. Благодаря. В третата категория публикации в електронни медии, радио и телевизия наградата получава Юлия Христова от BG On Air. Много повече. И няма да говоря от името на колегите ми, но в мое лице имате приятел, чрез който това, което правите и това, което е ваша мисия, ще достига до възможно повече хора, защото и за мен, и не само това е важно. Хубав празник на всички! Жулито работило наистина много задълбочено, подробно с материалите и
Това направи едно предложение, което беше прието от ръководството на академията, да даде още една награда, която не беше обявена предварително в като категория при обявяване на конкурса. Това е по предложение на журито, отново казвам, цялото жури застана зад тази идея, да бъде дадена награда за цялостно дългогодишно отразяване дейността на БАН и в случая наградата получава Борислав Лазаров от телевизия BTV. Бяха предвидни грамоти за останалите, освен на личната награда, за останалите участници в конкурса, тези, които получиха наградите. За този специален случай беше изработен специален плакет, специално поръчан като награда за господин Борислав Лазаров. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа, наистина се радвам и с гордост заставам тук, с огромна благодарност, защото когато човек от малък се интересува от наука и от постижения, явно това се отблагодарява. И наистина се радвам, че моята работа през тези години за популяризирането на научните постижения, това, което вие правите, е оценено от такава институция като Българската академия на науките. Искам да благодаря специално на всички учени, всички следователи, ваши колеги, на вас самите, хора, с които сме работили и продължаваме да работим, на учените, които са и в чужбина, защото нашата цел като новинари, като хора, които разказват на хората важни и значими неща е да имаме повече поводи да разказваме за вас. Моля ви, помогнете ни, давайте ни повече поводи да разказваме за вас, а ние имаме всички технически средства да ги направим още по-атрактивни и още по-достъпни за хората. Аз за това се гордея, че моята идея да популяризираме науката се случва заедно с вас и ви благодаря. Искам да благодаря на всички учени, с които сме работили и работим, на екипа на отдел връзки с обществеността и медиите, защото тяхна е също голямата задача да ни помага да издирим хората, които обикновено са много скромни, работят за своите научни звена и сякаш така не им се иска много да имат светлина на прожекторите върху тях, но моля ви, правете го, за да може хората да се вдъхновяват. Радвам се, че след мои репортажи, след репортажи на колегите, които бяха наградени тук, хора, младежи се интересуват от наука и искат да бъдат умни, защото е модерно и силно. Академически празник! Както се казва на последно място, искам да благодаря още един път за задълбочената работа на журито, на PR групата на Българската академия на науките, за всичко това, което те направиха по конкурса, организацията на конкурса, реализацията. Надявам се, че журналистите, които не получиха награда, няма да бъдат отчаяни. Конкурса продължава и през следващата година. И се надявам, че ние от наша страна, от страна на Българската академия на науките, ще създаваме повече добри поводи, отколкото не толкова добри поводи, за да бъде отразявана обективно нашата дейност. Благодаря ви. Да се възползвам от това, че съм тук и да поздравя първо печелившите в този конкурс. И благодаря за тяхната работа. Благодаря също така и на всички други участници, както и на тези, които са ни отразявали, но не са участвали в конкурса, защото действително българската наука, не само Българската академия на науките, има нужда от медиите, за да може да покаже на обществото, че науката е неотменим фактор на съвременното развитие на всяка държава.
В този смисъл много силно се надявам, че така както в последните години забелязваме едно променено отношение към образованието в България, на което всички се радваме, така и в близките тази, в следващата година ще видим едно силно променено позитивно отношение към българската наука, към цялостната наука в България, както в Българска академия на науката, така и в висшите училища, с които работим в тясно сътрудничество. Още веднъж да ви честит празника и не разбира се, аз искам да се възползвам да кажа, че нашия малък, но много активен млад пиар отдел работи с голям ентусиазъм и се надявам така и да продължат, въпреки че не има лесно. Честито! А сега следва най-приятната част от едно събрание. Музикален поздрав за празника от детска вокална група на 38-о основно училище Васил Апилов в София с ръководител госпожа Мариана Дикова. Докато децата се качат на сцената, аз ще направя и две съобщения. Ще обърна внимание, че утре всички желаещи да се включат в празничното шествие по повод 24 май в 10.30 да заповедат пред Българската академия на науките. Към 10.40 се очаква да се включим в общо процесие. И освен това, след завършване на събранието, имате възможност да разгледате изложба образите на светици Лъчистеници в съвременната българска иконопис, организирана от Кирил Методиев научен център на ПАН. Пиша ти дълги редици, пиша побелия лист. Те ми приличат на птици, я до тебе скатал вис. Те ми приличат на птици, я до тебе скатал вис. Oh,
Благодарим на всички деца хористи, които предизвикаха чисто човешки приятни вълнения за нас и на тяхната ръководителка, госпожа Мариана Дикова. Честит празник на вас, честит празник на цялата аудитория. На чаша вина ви каня отвън и утре в 10:30 добре сте дошли, за да продължим добрите чувства по повод празника. Благодаря. Thank you.